Защо го правя? Защо тръгнах? Защото съм си мислил, че само ако бъда перфектен, само тогава ще заслужавам да бъда обичан. Не знам откъде да започна. Знам само, че не мога да бягам повече. Да почваме. Това не е просто филм. Това е покана към теб да спреш, да се чуеш, да погледнеш онази страна в себе си, която криеш от света. Страхът, болката, гнева, самотата. Няма да ги излекуваш като бягаш от тях. Помни, че всяко нещо, от което бягаш, рано или късно те застига. Този филм е покана към теб да спреш, да погледнеш страха в очите и да го атакуваш. Защото само тогава ти ще ставаш по-силен, а той по-слаб. Това няма да бъде просто пътуване към някоя дестинация, а навътре към себе си, към най-големите ни демони. И ще те хвана за ръка и заедно ще ти покажа как преминах през болката от развода, разочарованието, предателствата, ниската самооценка, обвиненията, невъзможността да простя, страха какво ще си помислят хората, страха от самотата. Ще остана без интернет, без разговори, без разсейване, само аз и нещата, от които се страхувам.